И здравейте, приятели! Аз съм Маню Бейби и добре дошли в епизод номер 5 на нашото Minecraft Modded Survival оцеляване. И както виждате, малко съм по-апдейтнал от смелтрито. Също съм си направил Iron броня и съм си направил мечевете Iron. Също съм покопал доста, както виждате. Доста съм разтапял. Ето, всякакви са. То така. Секунда. Да сме... Така. Та в този епизод, приятели, ние смятам да почнем с... Както обещах, ще започнем с... Тонкрафт. Тъй като... Трябва смисъл. Явното номикона няма как да се крафте. Значи ще ми трябва това. Това ще ми трябва също. Така. Проблема е, че без номикона аз не мога да започна. Също ще ви покажа откъде толкова диаманти намерих в една пещера и откъде намерих изобщо тия рад. Само ще обира малко ядене. Така намерих енчантинг, както виждате, и много други работи. Ето тук посадих едни дървета. То вече дото е пораснало. Така в ето тази пещера си бях. Разхождах се. Даже тук съм изпуснал орберито. Сега де. Така. И тук си имах едно прасе за компания. Нещо стана. Така. Прасенцето идва с мен. И сега продължих насам. Прослязах там на опас. Продължих насам. Така. Давам си насам. Гледам, събирам работи. Само да видя дали беше в тази посока. Не беше в тази посока. Малко е трудно да се ориентирам къде беше. Да вземем тези орбери. Но орберите съм изпуснала. Скоро мисля да хода в Twilight Forest. Кажете какво мислите. Прасето да ни идва след мен. Така, да вземем тази магическа нещо си. Какво беше сега, не мога да сета. Така, да вземем този алуминий. Фъртлям се. Добре, няма да го вземем явно. И хода си аз тук някъде и изведнъж намирам нещо като Stronghold. Първо си викам, това не е ли портала към дракона? Какво става? Обаче се оказа, че нещо като голяма гробница и вътре имаше диаманти, редстоун и други. Тук даже не съм идвал. Но се тая. Направи го по-зле само. Мисля, че беше тук. Не. Добре, сега не мога да го намеря точно. Но се знам, че е в тази пещера. Тъй като аз умрях, имах същите работи, обаче реших да пробвам Open Cheats и реших да се телепортираме така на рандом. И то взе, че ме телепортира, като минималпа има такава опция, обаче аз съм казал, че няма да я използвам. Обаче исках да видя как работи. И цъкам го аз. И то ме телепортира там някъде в, как да кажа,
ме телепортира в една стена и аз там умрях. Верно, ядосах се, обаче седнах си възстанових айтемите и успях да намеря и слязах тук да копая, колкото да намеря руди, лапис най-вече, защото нямам никакъв. И вярно, лаписи намерих, ама намерих, нали, диаманти. Ау, как? То мини е сега, ще го вземем, само една секунда. Ако направя така... Така, прасето, ако дойде тук, ще стане на пържолки. Какво си ти там? Добре, има още много работи, които не съм видял. Например, тук не съм идвал. Което ме въвежда, че трябва да светна един торч. Ще стане пълна тъмнина. Сега почваме с Тънкрафт, само да видя какво има тук. Та днеска всъщност мисля и да направим и портал към Твайлайта и към Недъра. Тъй като вече трябва, защото толкова време. What? Ау. Вярно, чакай. Секунда. Да щупим тук и да видим какво е това. Метеор. Това прави много яка броня, обаче аз имам само 2 метеорчи. Да. Не. Искам метеорчипа. Така. Лапис. Я вижте. Този метеорчип прави така, че може да правиш една много яка броня, която е силна, да. Чойтърски лапис. Кости. Айрон Арбери. Лапис взех. Тук има алумини и малко редстоун да вземем. Чезвам. Ето сега ще ви покажа как работи AOC. Така, Start One World, M, цъкам T и то ме телепортира. Да, яко е, обаче е много чойтърско. Просто сега исках да спестя време. И я да видим арберите, какво става с тях. Сериозно ли? Охо, пораснали са, даже вече са дали. Браво. И ето така още ще да ти засада. Ти можеш да си тръгваш. Смелтрито не смятам да го апдейтвам още. Тъй като това мисля, че е достатъчно. И то достатъчно. Така да смятам теб. Също имам и това. Не! Не. Ще се върна и сега, само да... Така, приятели, не ми се занимаваше, много време ще да го отнеме, затова просто го зарязвам. Сега. Нека да направим първо да се изпразна. Нека така да направя. Лапис имаме вече. Нека да направя портала към Твайлайта. Трябва ми едно диамантче. Ето така. Кофа. Имах кофи. Къде са ми кофите? Аха, ето ги.
Даже моля така да направи. Та да стане направо. Така. Така, портала към Twilight ще е тук. Така. Взех всички диаманти. И така. Трябва да го градим с цветя. С цветенца. Става вечер. Супер. Още по-яко. Цветенца ми трябва. Дай ми цветя. Ага. Готово. Само да не ми гръми пред лицето. Тогава ще стане кеф. С 3 цветенца не ми стигна. Сериозно. Така. Още едно ми трябва. И сега само да не стая майко мила. Що? Светя иска. Това са цветя все пак. Така, така. И сега се отдръпна. Twilight Portal. Диаманта ми! Не! Диаманта ми е там! Shit. Диаманта ми е там. Виждам го с очите си, диаманта ми е там. Стига, бе. Диаманта ми е вътре. Вътре. Добре. Ще се видя след като... Ще се видим след като отида в Твайлайта. Така, приятели, върнахме се. И ето, че сме вече в Twilight Forest. Чакай, какво? Нещо. Равинка. Нека е така да направя. Тал. И тук ми е забранено да влизам. Не, или нещо такова. Нали не мога да чупа? Не, мога. Какво си ти тогава? Това ми дава хънгър. Добре, бегам се. Лилипат. Ама си искам диаманта. Виждам къде е диаманта просто. Сега чакай, сега имам Options. Super Secret Settings. Не, Enchanting Mess ми трябва. Ето го Twilight-а. Добре. First Setup. Какво? Ето го и това. Ето го Тинк. Това е брутален меч. Кирки разни сета. Там, чакай, трябва ми... Без друго ми трябва перото. Птичка. Птичка! Върни се, сврака гадна. Не! Къде отиде? Twilight Hunter. Няма е. Къде... Чорт разкарал. Ти не ми даш това. Подскачам се, значи. Това го прилича като болечки секаш. Там има нещо. Окей, сега няма следваме туалета. Казах, че почваме с Томкрафт. Томкрафт. Така, скачаме в портала. Този път няма да отнеме толкова време. Аз поне така се смятам. И правим портала към Недъра. Влизаме в Недъра. Диаманта ми е още тук, нали?
Виж го, бе! Стига, бе! Искам си диаманта. Ако щупят светото. Не! Стана на вода. Му си взех и диаманта. О, боже. Тя. Виж го! Само да ма дразниш ли си? Тъпо нещо. Окей, след като ми е сетна това лайт... Абе, не ме интересува. Така. Следващото нещо, което казахме, че ще направим, че ми има едно такова. Така. Кофичка с вода. Ох. Ох. Къде са? Муркаш. Муркаш се някъде там. Трябва да си... И сега ще мая за този диамант толкова време. Защото го виждам. И не мога да го взема. Защото тъпия портал не ми позволява. Защо не ми позволяваш тъп портал? Гаден си портал. Ще щупа. Мога да щупа, но по много по-лесен начин, отколкото съм учил в момента. Така. Така. Кирчок. Аз не мога ли да сме от... Опа, ти ми трябваш. Аз не мога ли да сме от на диамант? да си направя нещо по-яко. Трябва да мога. Леков. Не мога да смелт към диамант. Мога да смелтвам бут, кръв, ама не мога да смелтвам диаманти. Интересно. Чакай. Пати. Така, да потегляме. 100 тон крафт, кога ще започна? Един... Скоро време май няма да е. Аз Twilight. Други епизод ще ходим в Twilight. Да си знаете. Дай да направим малко. Не цялата... Не цялата лава, бе. Това ще отнеме много време, така че ще ви го спеста. Та така, приятели, мисля, че успях, събрах 9 обсидиан. От много време съм правил портал към Недра, така че... извинете. От много време съм правил портал към Недра, така че не знам дали точно 9 трябваха. Но ще разберем. И сега. Ще разберем. Умри, без друго ме дразниш. Само ти остана в това езеро. Така. До Twilight Port. Така. По кабелстоун тук. Така. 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 Сериозно, с едно обсидиан не ми стигна. Где са ми ябълките? Прибрал съм си ябълките в чест. Понямам 35 левела.
Трябва да си... Ясно с... Не, чакай. Чакай. Бъбълс, нещо си там. Ох! Не ти, не. Мантули. Какво пък си ти? Не си ти. Майнкрафт, не. Мобуц, не. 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 Twilight, не. Tinkers. Найде. Това е Twilight, това е Tinkers Construction. Не. Всичко са... Така... Tinkers. Само една секунда. Това, което търся и сега ще го видя. Бакпак. Не този бакпак търся. Къде е това сега? Не мога го видя. Е тази раница търся. Искам нея да си... Нима гледай, крава грозна. Аха. Опа, чакай. Ето е. Кнакбак ли? Кнакбак. 2, 3, 4, 5, 6, Iron Taunt. Какво пък е Taunt с маса? Турот. Таунтрот. Knife. Какво е Таунтрот? Ага. Мисля, че имам такова. Но ми трябва ледър. 6 ледър, така че ти трябва да умреш. Така. Овца не. Трябва ми ледър. В туалета мога да намеря ледър. А сега ще отидем за ледър в туалета. Искам да кирка диамантен, сега се разгуба. Така, първо да видя дали тук някъде няма поне 2-3 кравички. Поне 2-3 кравички. Крава. Добре, видях всички видове животни без крава. Ай, стига. Супер, аз съм избивал крави, избивал съм... Имаме на ледър, да. Супер, аз избивах крави, фърлях им тяхната кожа, без за миг да се замисля, че ще ми трябва. Еми, като съм си умничък, какво да правя? Поне за букшелфовете няма се притеснявам за хартията. Не! Как? Мразата. Това клипчеста е най-странното клипче на света. Поне да се надявам, че чувате нещо. Чакайте. Сега трябва да чувате нещо. И си имам трафлинтен стил, разбира се. Но първо ще ти за туалета, за
за крави. Ох! Аз супер! Тъпо даро. Така. Трябва да търся малко твайлайтски еленчета. Елени. По-точно. Елени. Да, и вещите сега. Ох! Моля! Ей! Пиш, че си добра. Ти ме поизна. Да, и сега съм поизна. Имам 1 минута, 18 минути по... Чакай, ще ям такива. Яж го, бе. А ти не си гладен. Чакай. Какво? Нещо видях. Не, върни се. Ето, взех и пирата. Ти си стоиш тук. Как ме поизна на... гадна вещ се. Пише, че е добра. Пък си ти, бе. Ма ти какво си иска на тази видео? Нещо страхливо си явно. Що ми даш за тази видео? Охо, нещо си там. Уоу! Чакайте да разкарам нужните. Ти не си ненужно. Ти си ненужно. Ти. Това ми трябва. О, това колко много дава. Къде е този медальон? Чакай, той другади. Той може ли да сложи другади? Тук някъде не. Тук се слага. Секунда. Да, намерих си. Тук долу има още нещо. Бавне на вещици! На твайлайтски вещици. Така. Ленчета. Елени. Ти не си Елена, ма даваш храна. И се напълних само на глупости. Това медальон няма го фърлям. Това ще го фърля. Готово. Никъде ли няма Елен? Извинявай, господин Бингърши. Видал ли си някъде Елен? Май не. Окей. Ти всъщност завършиш работа. Не, това е някакво шоколадово прасе просто. Лонгсворд. Никъде ли няма Елени в... Кученце. Кокалите. Кученца. Тук е много кученца. Твайлайт глупости. Твайлайт. Всичко е Твайлайт. Обаче, единственото, което не е твайлайтско, е как не мога да намеря и... Но тъпо. То клипа ще свърши. Това. Какво? Просто купче на камъни. Окей. Елен!
Какво? Изчезнал. Дай ми го. Имам 4. Ти трябва да пуснеш 2. Пусни 2. Къде си? Пусни ми 2. Казах ти 2, бе, маумник. Не едно. Сега трябва да търся още един твой подарител и сега трябва да умре още един. От вашите братя. Това го разпачатах. Пусти, бе. Птичка. Много птички, обаче нито един овчо. Овню. Тук почва гадната гора. Какво да се спална пред тази гадна гора? Аз приближавам по портала. Айрон няма много. За момента айрон не ми трябва. В момента ми трябва една сарна. Ти не ми трябваш. Не искам роди. Аз тук минаха, се връщам. Кладенец на желанията. И аз сега... Видим какво има в това кладенец на желанията.